Казва се, че яйцата бележат най-голям ръст в последната година. От миналия януари до сега на едро те са поскъпнали почти двойно. Това показват първите данни на Комисията по стоковите борси и тържищата. Това е повече от скока при олиото. Помните какъв бой, че и починал имаше за олио, което беше рекордьора. Още за пазара, за цените, за основните продукти. Жоро Георгиев в рубриката «На твоя страна». Здравейте! Яйцата наистина са на път да се превърнат в златни за трапезата на едро. От миналия до този януари те са поскъпнали с рекордните 82%, от 22 на 40 стотинки за брой по борсите. Сред рекордьорите по ръст в потребителската кошница са каймата, пилешкото месо, захарта и млечните продукти. Поскъпване има и при ориза, брашното, както и при всички плодове и зеленчуци. Накъде ще вървят цените на храните на щанда през следващите месеци? Тръгваме на пазар, за да проверим. Първи седмичен пазар за годината и първа равносметка на касата. Няма нещо, което да не е поскъпнал. Аз не виждам нещо, което да си е останало на старата цена. Цените на основните продукти този и миналия януари сравняваме в София и в Монтана. Още в първите дни на годината Лилия Асенова вижда сериозна разлика, когато пълни количката за трапезата. С нея пазаруваме в голям столичен магазин. Всичко е повече от 50% нагоре. Ако съм пазарувала тази кошница, съм давала 30 лева. Сега давам 80 или 90 лева. При някои от продуктите ръстът е доста сериозен, пресмята Лилия. Яйцата са рекордьор. Едно яйце е 50 стотинки и нагоре. Втора спирка – Монтана. Тук пазаруваме в по-малък квартален магазин с помощта на Петрана Александрова. Всичко е двойно. Едно яйце миналата година за празниците беше около 27-8-30 стотинки, сега е 50, поне на места и 60. Ужасяващо. Само за година потребителската кошница, в която влизат 27 основни продукта по борсите, е поскъпнала с цели 20 лева. От 89 лева миналия януари до 109 в началото на тази година, показва данните на комисията, която следи пазара на едро. Ако вземем за база първата седмица на месец януари 22 година и ги сравним с първата седмица на месец януари 23, имаме една разлика от 22% и 4 пункта към дадения момент. В определени моменти от годината тази разлика стигаше 36%, като цяло ръст е сериозен. Ако към основните продукти добавим колбасите, детските пюрета и други по-луксозни храни, ръстът е доста по-голям. И потребителската кошница от 100 продукта от началото на 2021 до сега е поскъпнала с почти 52%, показва данните на комисията. Насложиха се две кризи. Едната беше 2-годишната COVID-криза. Тъмън вече нещата почнаха да се успокоят. Дойде тази война. Русия и Украина, страните, които държат 40-50% от производството. Още по-голям процент от международната търговия с зърно. А зърното е всичко. Особено при вносните стоки, ние изцяло зависимост от това на каква стойност ни продават продуктите на съответния друг пазар. Почти всички опаковки, с които работим в хранително-вкусовата промишленост, се покачиха рязко и това няма как, за съжаление, да не се отразява в крайната потребителска цена. От борсите на едро до щандовете на дребно този ръст е още по-голям. В този магазин търговците също са принудени да сменят етикетите с цените почти всеки ден. На 2-3 доставки има нова цена. Яйцата минаха 40 стотинки, кашкавалите 18 лева, сирената по-ниски класове 12-13 лева. Много се заем през последната година е ръстът при яйцата. В момента трудно могат да бъдат открити под 50 стотинки за брой. На едро яйцата за година са поскъпнали почти двойно, от 22 на 40 стотинки. Сериозна разлика в цените на доставките отчитат и търговците на дребно. Усеща се някакъв проблем при тях. Ще станат ли яйцата на трапезата златни, ще проверим по веригата. Всеки разход в тази птицеферма край Велико Търново през последната година върви нагоре, пресмята Даниел Божанков. Например, фуражите, ако началото на 2020 година бяха около 600 лева с ДДС, сега са около 1200-1250 лева, което е около 100% инфлация. Фуражите образуват около 70% от нашата себестойност. За да се получи едно яйце, освен труда, освен енергията за отопляване, климатизиране на тези голями птицекомбинати, трябва да ти за едно яйце около 100-150
50 грама фураж концентриран. Той вече е много скъп. Допълнителен удар за производителите дошъл и от птичия грип, който взема все по-големи размери в Европа. Много стада птици бяха унищожени, съответно това доведе до недостиг на яйца и на птичи продукти. Това намали предлагането. И резултатът не закъснява и в магазините у нас. На щанда цени от 60-70 стотинки за яйце вече не са изключение. В Монтана откриваме яйца за 35-40 стотинки броя, но в София цените им започват от 50 стотинки и рядко могат да бъдат намерени за около 40-45 и то на промоция. От фермите излиза на себестойност около 30-35 стотинки клас М. Цената според мен ще отиде може би над 50 стотинки на едно яйце и това ще доведе до намаляване потреблението сред хората. 50 стотинки за едно яйце. В някои държави в Европа, като Великобритания, яйцата дори изчезнаха от рафтовете. За сега дефицит у нас няма, но птицевъдите не изключва да се стигне до недостиг и във веригите в страната. Съвсем реален е сценария, защото само през последната година имахме унищожени 800 000 птици. Надяваме се през тази година да нямаме такава усложнена обстановка. Ако Украина не успее да засеят, да оженат след това, е възможно до година цените да дори да са по-високи. Пръст има и при пилешкото, но с по-малки проценти. В момента цената на месото е тръгнала леко надолу. И това е поради сериозния внос, който се получава от други страни, като Полша и Унгария, например, сега дори от Румъния. Сред продуктите рекордьори по ръст в цените за последната година са и каймата, сиренето, кашкавалът и захарта. Като цяло стресовия фактор при покачването на енергийните ресурси беше при млечните продукти. И при млечните имаме най-високо изменение на цените като група храни. Според икономисти, поскъпване на храните и през новата година е неизбежно. Така се наслагват нещата и ни чака по-тежка година, защото миналата година все пак имахме запаси от по-стари реколта. При тая реколта и при тия цени международни, едно 40-50% поскъпване на хляба до края на годината ще бъде нормално. Сигнали за нов ръст на цените на щанда за сега няма. Категорични обаче са от Комисията по стоковите борси и тържищата. Световното предлагане е в такива отношения, че ако не се случи нещо безкрайно необичайно, ще наблюдаваме една доста спокойна зима. Докато експертите правят прогнози, ефектът от високите цени вече се усеща. Както от производителите на храни, така и от потребителите. Колкото и да работим, всеки го бие в джоб. Заплатите са си едни и същи. Купувам по-малко и по-рационално. Ще се лишаваме от култура, ще се лишаваме от дрехи, от почивка, защото с храната това ни е енергията. Минава се на малотрайни колбаси, луканки, шпекови салами вече много по-редко. Кашкавала пада примерно половин килограм покупката на 300 грама, за да може да се оцелее по някакъв начин. В края на пазаруването сериозна разлика в сметката в София и в Монтана няма. Някои от продуктите, които слагаме в кошницата, дори са с по-високи цени в по-малкия град. В Монтана при едно и също качество даден продукт може да го закупиме по-скъпо, при положение, че там има и по-ниско ниво на доходите, което не изглежда така съвсем справедливо, но по гледна точка на пазарната логика е съвсем закономерно, след като имаш по-добра логистика, имаш и по-добри цени. Единственият вариант да се намали цената специално на храните, намаляването на ДДС на храните. Производителите обаче са против административни мерки от държавата, като таван на цените на някои стоки, тъй като това още повече щяло да засили инфлацията. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейл на рубриката На твоя страна.